Здравейте хора, аз съм Метата Мента и да, имам фейскам, колкото и да е откачено. Не мога повярвам, той е долу вляво, най-вероятно вече сте го забелязали. След около 3 часа мъчене как да направя фейскама си открих. Което някъде е приятно и не искам да губа горе-долу времето. Нали, това не знам дали за вас е нещо хубаво, но за мен това е еволюция. И виждате, играя Майнкрафт. Точно заради изпробването на фейскама снимах няколко епизода с тези тук, но не знаех как ще се получат, затова се получиха негодни и няма да бъдат качени. Но какво направих до този момент? Малко съм болен. Така, имаме ето тези вълна някаква, месо от агне, легло, тия неща и сидове и пръчки. И сега ще крафтим един кирчок. Хора. И тук, мисля, че това тук ще се получи добра къща с основа от кобъл и останалото от оле. Не знам, ще чакайте да оправя звука на играта, че до сега играх в един сървъри. Звукът е слаб и се получава много хубаво. Не чувам зомбита и крипари пък зад мен и скачат всичко живо. What? Колко съм дълбоко Баси кабахто. 3 години 9 дни, както го намерих. Баси. Добре. Трябва ми колко? Че си го държа в ръка, знам колко съм. И че изкопават 20 с тя. Тук ще създам едно помещение. Хора, идея снимате в този сервер. Просто колко време, нали, съм копал. Там сме изкопали към 4000 блока, представете си. И то само с такива дървени каменни кирки и ние просто потрошихме. С един печага. Сега се радвам. Това фейскам. Почти всеки човек има. Окей. Какво става? Опа. Добре. Теб да взимам. Защото те обичам. Беги. Нямам торчове, което хич не ми харесва. Защото... Опа. Ай. Добре, да няма влиза нищо. И ще се надяваме сега да открием кол, иначе съм загубен. Оле. Добре. Къде си? Колу. Ела, мой. Добре, това тук ще повдигна талана и ще легна да спа, защото не знам, няма смисъл. Искам да построя къщата, ама по-добре ще сядам да не спа тази нощ и да търся такива кол, айрон. Първото, което искам да намеря е кол, да мога да си наготвя храната. Не такива неща, които всеки от вас знае. Ако сте играли Майнкрафт, знаете, имам предвид, сте играли и сте научили нещо от играта, защото аз началото, да речем, намирах айрон руда и си правих такова къщи от нея. Цяла игра карах с айрон инструменти, що пак не? Чувам зомбита, което не ми харесва, но аз съм под земята, така че имам барните, не ги. Ще е добре да мога, като влезем и от хотбара, да мога да вземем неща, за такива, които са по-мързеливи. Тоест, за такива като мен. Оп, оставяме една пръчка и реално. Оп, равни съм. Добре, 2 кирки. Брадва. Още една брадва. Лопата, такос. И друго. Мисля, че един меч ще ни свърши работа. Фак. Добре, ще ми трябва още... Аз имаме. Имам прекалено много. Така че... Оп. Така 2 фурнички да има. И тук сега ще копая и ще се надяваме да намерим нещо свясно.
Като цяло не знам какво очаквам да намеря, нали, някакви Iron Coal, такива работи. Друго, какво мога да намеря в тия пещери? Добре, че съм на ярко, иначе ако съм на моби, по-добре кюрав да съм, то буквално ще кюрвееш. Не ми каза, че падах в пещера. What? Това или е най-хубавото, или е най-лошото, което ми се случвало. Добре, имам гравел, ще го изкопая. Само се надявам да не се натъкне на... Всъщност обратното, надявам се да се натъкне на спаунър, защото спаунър в самото начало е голям плюс. Плюс, че искам флинт за палки, стрели, такива работи. Айде бе, намери га, нямам колко още. Чакай, аз отде паднах? Тук. Ага. Добре тогава. Така и ето така. И от тук ще се отворя път. Е така. Супер яко. Добре. О, fucking shit. Ти не си приятел. Добре, хубавото, че то бих и намерих кол. Страх ме. Молят се да няма скелети, молят се да няма скелети. Значи само до тук. Добре, бе. Получи се, още айрон. Доволно. Според мен хора малко мълча и ако чувате такива лупканици, е най-вероятно, тъй като кучето ми се обвърза и стана намазано. И хора, ще взема ето този кол, ще се кача и ще легна да спа. Или ето тук бях. О, добре. Добре. Fuck you. Добре. Качихме се. Ще се направя малко торчове. Добре. Идеалка. Мисля, че осветлението тук е средно добро. Сега... Чакайте, бе. Няма да вреди да си направя малко торчове до експлор. Така. Обаче купая бе да съм си сетнал спална и ще трябва най-вероятно да легна да спа. Лава и вода. Добре, до тук ще съм. 28 торчи има още. Ще мина и насам. Опа, айренче. Ще го вземем, тъй като то не е важно. Оле, това гадно. С гърлото ми. И хора, очаквайте тук да играя бая зад кадър. И зад мен, ако виждате библиотека, то по-скоро скрина. Оле, казах се да няма паяци. Мразя паяците. Ако сте гледали предишните ми клипа, ще разберете, това най-много мраза. Добре, ще сетна спалн и ще приключа клипа. Така, взимам това айрон, не ми пука. Бягам. Нямам храна. Идеално положението. Направо чудно. Хора, това ще е всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесвайте един лайк, абонирайте се. Това ще е всичко от мен. Ще се видим следващия път. Чао!